Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamer Life Simulator. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега да започваме. Първото нещо, което виждам, е, че съм гладен. И се надявам да имам ядене в хладилника, идеално. Ето така да си взема тези двете. Хапам ги набързо, отивам да ровя по кофите. Надявам се да открия хубави неща. О, добре, два предмета от първата кофа. Нещо, което се сетих, искам да си вдигне това умение, Trashmaster-а. По този начин по-бавно ще ми пада мотивацията, така че да го тренирам. Следващото умение ми отваря още един слот в инвентара, който е много яко. Нека взема и това. Така мога да имам два майнера в момента. И най-вероятно днес ще купим втори компютър или нещо подобно. Ще видим, имаше една част, която не бях купил. А буш по-бавно, ама като гледам, почти също си пада мотивацията. О! Еми, толкова с три предмета. Изкъпах се и отидох до туалетната, че много му се ходеше на моя. И отивам веднага да продам тези неща. А всъщност аз дали нямам в колата още? Тук имам три. Я да видим. Аха! Това са частите за другия компютър, добре. Мале! Абе, знаете ли аз от кога не съм си плащал сметката за тока? Я бързо да видим. Оле-ле, добре, скоро съм ги плащал, не знам кога. Интересно. Бързо да се запътя към сайта за компютъри и да видя как мога да си взема втори. Така. Кейс. Моля, добре. Има ефтини. Така. Разбира се, ще взема най-ефтиния. Секунда да видя какви части имах. Ще вземем втори компютър. Имаме дъно с процесор. Окей, трябва ни RAM памет и видеокарта. Я да видим възможно най-ефтините. RAM памет. И... къде са видеокартите? Аха. Оу! И друго ще ни трябва. Я да видя... я да видим колко стана сумата. Добре, ще трябва да поработим малко. Това го поръчвам. Аз би трябвало да имам още пари всъщност. Просто не съм и всичките сметката. Да, 170 имам. И за монитор ще трябва да дам пари. Пускаме нашия копач да работи. И е време да се подготвим за един стрим, за да изкараме някакви пари. Мисля, че всичко е готово. Камера да го... всъщност, айде, няма да го сейфвам, защото... така или иначе не съм качвал скоро в YouTube. Абе! Ето защо най-вероятно не съм имал вилари, защото всеки път забравям да го сменя на игра. Пускаме стрим... опа! Нормална камера, мале, видях се! Аз бях забравил, че съм жена. Ще купим един дигъл, защото знаете, че те играят с някакви много нацепени оръжия. FPS-ът ми е 37, мале, аз не съм играл CS с тези части. В момента играта е много добре, даже по-бързо отколкото трябва да бъде. Направо все едно играя съвсем друга игра. Аре бе! Този не голи? What? Пръснах го право в главата! Мале, вече мога и да скачам като хората. Преди от забиване не можех да скачам. Имаме веднага някакъв донейт. Така. Охо. Добре. 180, 223 вилара. Ето това е. Трябва да го спечелим обаче. За виларите. Айде, моите момчета. Я да видим вече дали пише, че има лак. Дроп, дроп. Да, интернета ми е бавен. Единственото, което трябва да сменя в момента е интернета. Иначе, играта върви идеално. Браво, спечелихме първия рунд.
Пари нямам обаче, нищо, ще вземем ето това. UMP. И още донейти глупости. Гледайте колко по-яко върви. What? Този нашия успя да убие двама. Надушвам победа. Този го пръснах. Тук ще има ли втори? Не. То най-вероятно остана само още един. На бътуса. Енергията ми пада супер бързо. Това трябва със сигурност да го вдигна като умение. Добре, убих го и съм на 4 кръв. Сега тук играта ли не ми позволява или не мога да скоча? А мога май. А, спечелихме, браво! Fight. Моля си взема друго оръжие. Не. За съвсем малко не ми стига. Тъмо се не види. Добре, това ще бъде бърза победа. 368 гледащи. 410. Ето това е. Разбрах къде била грешката. Изобщо не съм гледал. Пък никой от вас не ми е казал май. What? Този ме приемна. Нямам думи. Така. Да прочетем абсолютно всичко. Трябва да стана да ям. Защото ще спре стрима, а не искаме това да става. Едно енергийно барче. Още донейти. Ям. Ще спечелим ли? Айде, моите, моля ви се спечелете, защото нямам енергия. Фак. Добре, бе, как енергията ми пада толкова бързо, дори не правя нищо. Абе, то тези ми вдигат повече от енергийните барчета. Поне имам 4000. Време е за господин Калашников. Време е за победа. Хайде, момчета. Ние сме. 505 вилъра. Майко мила. Аз на този стрим ще събера повече. Добре! Как става това? Кажете ми как да ги убият тия. Като те буквално ме... стрелят предварително, аз още не съм се показал и съм мъртъв. И трябва да стана за още ядане. Нищо, поне стрима ще продължи повече. Той им само още едно. Ау, лошо, не знаех, че чак толкова много. Пак загубихме. Fight. Така. Имам за още един калашник. Еми, каквото и да става, това е последен рунд. Дайте да прочета донейтите, мале. Точно сега ли, господин хакер? Точно сега ли? GNZ. GNZ. Айде, бързо, довиждане, 16 енергия. Хората няма да видят тази велика победа. Ох. 12 енергия, стрима ще спре. Тук има един паднал. Един от техните уби доста от нашите. 6 енергия, еми стримът за жало ще спре на 719 гледащи. Майко мила! И точно ме пръснаха. Добре, той не може да гледа натам и да се обърне на ме стрелме. Това е твърде щупено. Това си представям на някакъв по-горен ранг, какво ще бъде. Нищо, живи и здрави. Мисля, че изкарахме супер много донейти. Нека видим. $232. Е, това е. Плюс като сложим от копачката, каквото сме изкарали. Ще трябва да си вземем само по-бърз интернет. Но първо трябва да поръчам другите части. Аз не мога да видя какво съм поръчал. А не помня. Оу, шит. Добре, спрях си клипа, за да видя какво съм взел. Единственото нещо, което ми остава е ето това. Като преди това обаче трябва да си преведа всички пари тук. Ето така, да взема едно такова. И един екран. За $99. Добре. Супер. Маса? Има ли някаква ефтина маса да взема? Оле, ние сме с най-ефтината. Окей.
правим поръчката и си лягаме да спим, защото на сутринта ще трябва да сглобяваме новия компютър, който разбира се ще бъде пълен букук, но това няма значение, защото на нас ни трябва да фарми. Охо, я погледнете, точно до контейнера. Така, трябва ми кейса първо. Не съм гладен, имам енергия, това е добре. Ето тук ще го паркирам този компютър. На земята. Малко ще ми бръмчи през нощта, но нищо. Ето така. Давайте сега да вкараме всички части. Легендарният монитор. Надявам се да не съм забрал някоя част. Така, това ще го взема в ръка. Опана. А, не ми казвайте, че това трябва да се сложи на бюро сега. О, не. О, не. Окей. Имаме проблем. А на легото не може ли да го сложа? Оу. Оле-ле. Само да не го щупя. Така, ами, ще трябва да направим едно нещо. Така. Опала. Малко да преместя нещата насам. Ето ти. Така. Мале. Оле-ле. Така. Започваме. Това. RAM памет. Видеокарта. И последните две неща. И забравих мишка и клавиатура. Там се не види. Знаех си, че нещо ще забравя. Пише, че няма компютър. Как, че няма компютър? Моля? Монитор. Май бъгнахме играта. Просто този монитор разпознава другия компютър. Моля? А, тръгна. Окей. Включвам го. Тук стана лек бък. Опа, готови сме. А това нещо сега, що не мога да го подкарам. Нямам никаква идея, май трябва да имам второ бюро обаче. Да му се не види. Опа. Трябва бързо да съберем 500 долара. Отивам да ровя по кофите. Ще разпродам абсолютно всичко, което мога. Добре. Хубави неща до този момент. Чакайте да ги оставя, че не се знае какво още ще открия. Опала. Охо! Охо! То надали ще има друго тука. Добре. Ако случайно някъде има друг контейнер, мога да отворя и него, обаче малко се съмнявам. Няма значение, успяхме да открием доста продукти. Това е добре. Сега веднага да си изкъпем. Мале, нямам никаква енергия. Трябва да си поръчам ядене. Секунда. По-бърз интернет задължително, следващото нещо, което ще направя. Така, поръчахме храна. Си изкъпем. Енергията ми замина. И аз сега не мога да събера всичко. Нищо. Едната щайга ще оставя, тя така или иначе не е толкова скъпа. Ще започна с нея, за да разбера колко е, но мисля, че е ефтина. 7. Еми, да, не е кой знае какво. Опара, 58 долара. Храната е тук. Директно я захващам. Взех си два сладоледа.
Ей така да си хапна просто. Ей, как го изярох това без да искам? То си изярох почти цялата храна, дето поръчах, нямам думи. Дарох $40 за ядене. Пачката. Да видим колко пари сме изкарали. Имам $126 в момента. Само още 380 ми остават. Биткоин е нагоре, идеално. Имам 0,034, който са $240 вече и 5 станаха. Добре, продаваме го. $371. Направо бомба. Сега ще пустим едно стримче и ги правим парите. Даже и ще поработя малко. Ето така ще го кръстим. Започваме. Как сме с хората? Чакайте, добре не играе. Мале, мале, мале. Не знам, ама доста хора сме вдигнали отпреди. О, и утре ще ми платят $435 някъде. Които са много пари. Как ме убиха преди да сме почнали? Интересно. Fight. Това е много бъгаво. Чакай, имам микрофон! Имам микрофон! Мале, този втори компютър щупи абсолютно всичко. Добре, пуснахме стрима. Да му се не види пъгавото нещо. Хайде. Елате ми, приятели. Да, да, те започват с някакви счупени оръжия още в началото. Ето го нашия. Браво, уби го. Не знам колко човека останаха. Донейтите започнаха. Този голан шотна. Аз не мога и да вземам оръжията дори на труповете. What? Спечелихме. Аз само се разхождах. Да взимам ли оръжия? Айде, няма да взимам. Надявам се, че с пистолет ще успея да ги убия. Един от нашите по-малко. Опа. Стига де! Нямам думи. Късмета ми е отвратителен. TNY. TNY. А, мале, за малко мишката ми беше изчезнала заради играта. Сега сигурно съм мъртъв. Така. Пистолета му още стреля. Вдигнах ниво на... Вдигнах ниво на героя. Умри бе! Добре, убих двама. Виждам те! Не мога да вляза от тук! Не мога да клекна. Убивам го. Айде! Само че стрима ще спре на 420 човека. Но не, ако успея да си взема бързо ядене. Май спря. О, не е спрял! Добре. Идеално. Много добре. Успях да го сейфна това. 448 вилъра. Донейтите валят, събовете и те също. Стига де! Убих го! И съм на 100 кръв, добре хванах им цаката. А, о, аз чак станах от компютъра. Казах, че ще ограбя. Казах, че ще крада. Сега не мога да разбера това жив човек ли е, крак ли е. Добре, крак е. Victory. Браво! Спечелихме!
3 победи, 20% експириенс. Супер, това са го правили най-накрая. Ами хора, ще приключваме до тук стрима. Надявам се да сте доволни. Бум! Колко пари изкарахме? Виждам 10, 9, 10, 8. Много съпчета, много чудо. Но не много пари, 135. Окей. Пак е нещо. Така. 135. 506. Идеално. 0,9. Ще го продам целия. $570. Сега отивам да въртна няколко кода, за да събера още пари. Така ще съберем достатъчно за абсолютно всички части. И така, успяхме да съберем $790. И по принцип знаете, че трябва да заспия, за да ми доставят предметите. Но след като заспия, играта се сейфа и по принцип до тук ще приключваме с епизода. Поради тази причина, другият път ще ги поръчам, защото сега ако ги поръчам, заспия и приключа клипа и изляза от играта, не се знае дали предметите няма да изчезнат, така както в началото ми беше изчезнала ваната и туалетната. А помните колко трудно беше тогава. Така че надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така и искате да видите следващия, възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!